Здравейте, скъпи приятели, с въпросите ви Николай Караянев пита дали в крайна сметка Мерцедес ще се върне на върха с Валтери Ботас или ще освободи мястото му за Джордж Ръсел. Интересен е този въпрос. Мисля, че той в много голяма степен става още по-труден за цялото ръководство на отбора на Мерцедес, за Тото Волф в частност, от гледна точка на събитията от последните надпревари. Особено на Силверстоун помощта на Ботас за Хамилтън беше изключително важна. Изтеглянето в предквалификацията, в квалификацията в петък беше важно. Начина по който те се готвеха да направят квалификационното състезание с меки гуми за Валтери, с медиум за Льюис, но не можа да се изпълни плана така, както го планираха. Състезанието в неделя, всички тези елементи бяха насочени в полза на Льюис Хамилтън и Валтери Ботас беше пилота, който действително допринесе много за тази победа, която постигна за 8-ми път Льюис на Силверстоун. Съвсем ясно е, че младият амбициозен Джордж Ръсъл едва ли би поел подобна роля в толкова много състезания, както това сега се случва с Валтери, защото подобна беше картината и в Баку, отново с изтеглянето и други писти, на които Валтери категорично работи за Льюис в настоящия сезон на Формула 1. Може би, бидейки наясно с факта, че по този начин той може да запази позицията си в Мерцедес и до година. Защото Мерцедес технически вече няма това превъзходство, което имаха в последните сезони и се борят с всички възможни средства за това да устоят на атаките на Red Bull. И Джордж, не съм сигурен, че биха го така поставили дори в тази позиция в Мерцедес, защото той ще иска да се изяви, да се развива. Той е пилота на бъдещето на този отбор, но много е трудно да бъде направена тази смяна точно сега. Още повече, че ако тя бъде обявена, така както се очакваше да стане на Силверстоун, със сигурност Бота ще бъде много демотивиран и това влияе на техните възможности тази година. Спомнят се всички какво стана с Кими Райконен, когато обявиха, че си тръгва от Ферари, а идва Шарл Люклер на негово място. Така че за Мерцедес е наистина труден отговор на въпроса кой от двамата, от една страна и от друга страна кога да бъде направено това съобщение. Защото Тото Волф обеща на Силверстоун, че ще каже преди СПА или на СПА какъв точно ще бъде пилотския състав за 2022 година. Въпросите наистина са много трудни, защото Хамилтън дори да остане още година, две, три, нали, да продължи договора му, все пак вече е на възраст, на която ще се раздели не чак толкова напред във времето с Формула 1. Докато младите пилоти са изключително силни и ако Мерцедес иска да има топ пилот в натрупан така опит и добра работа с отбор, така както е с Хамилтън, както е с Ботас, трябва сега да ангажира Джордж Ръсъл. Не случайно част от конкурентите веднага подхвърлят, че са готови да го приемат тутък си, защото таланта му е безспорен и от тази гледна точка пък още повече, че са инвестирали доста средства от Мерцедес, не биха искали да изпуснат Ръсъл. Каква точно схема могат да измислят е много интересно да отгатнем. Според мен, в крайна сметка, те ще ангажират Ръсъл. Може би така има и, нали, съобщения, доколко те са верни, трудно е да се каже, но имат предварително споразумение. Те ще го ангажират, но вероятно ще обявят това в самия край на шампионата, а ще обявят, ще кажат на Ботас, както Дейвид Култарт казваше, че на него примерно са му казали още в началото на сезона в Макларен, че си отива, нищо, че това беше обявено в края на август или в началото на септември. Джеки Стюарт на времето, 73-та година, казва на Кен Тирел още през януари, че това е последния сезон за него във Формула 1. И има такива едни, как да кажа, събития, които ние не знаем. Ако по един и по друг начин Тото Волф, който има личен принос за цялата кариера на Валтери Ботас, изобщо за стигането му във Формула 1, е успял да
да представи добре ситуацията пред Валтери и ако, примерно, с влиянието си в Уилямс, да речем, вече размяната е била готова, защото при напускане на Джордж Ръсъл, вероятността Валтери да се върне съвсем не е малко, още повече, че Уилямс се нуждае от опитен пилот, който да помага много при развитието и изграждането на колата по новите правила 2022 година. Така че тази размяна е възможна, но пак казвам, според мен няма да стане сега в разгара на голямата битка Мерцедес срещу Ред Бул, Хамилтън срещу Макс Верстапен. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.